Здравейте, приятели! Предлагам на вашето внимание нова оферта за Volkswagen Polo. 4 врати, бензин, 1.2, хубава надежна кола, без грам корозия, нов нос от Италия, което е много важно. Колата е много запазена, в много добро състояние, пак подчертавам, без кривини, без проблеми и без удари. Двигателя работи много добре. Стегната ходова част, халогени, новия фейс с новите фарове, Volkswagen Polo, бензин, 4 врати, 1.2. Колата е с климатик, който работи, ел стъкла, релефна волана, запазена кожичка на скоростния лос, интериор, сервизни документи. И това е. За повече инфо на посочения телефон. Желая хубав успешен ден от автокъща Auto Active.